Димчо Михайлевски бе народен представител от БСП втори мандат. Той е роден на 24 октомври 1965 година в Кърджали. Михайлевски бе депутат в 41-то и 42-то народно събрание от Коалиция за България, а в настоящия парламент оглавяваше Комисията по регионална политика и местно самоуправление. Кабинетът на Сергей Станишев бе заместник министър на регионалното развитие и благоустройството. Последните месеци Михайлевски се лекуваше от осложнения след пневмония. Един прекрасен човек, един прекрасен приятел на българските учители. До последния миг съм го притеснявала и винаги е помагал. Нека горе да му е светло и хубаво и нека да знаят децата му и съпругата му, че той изпълни мисията си на земята и то много коректно, много честно и много отговорно. Цветя пред ледните останки на Димчо Михайлевски поднесе бившия президент Георги Първанов и председателят на Народното събрание Михаил Миков, както и народни представители от левицата. Венци изпратиха политически партии и родолюбиви организации.